Forever Freedom съчетава стабилизиран гел от алоe вера с глюкозамин, хондроитин и МСМ. Това е чудесна комбинация за поддържане и грижа за здрави стави и подвижност. Глюкозаминът и хондроитинът са натурални вещества, които допринасят за поддържане структурата на хрущялната тъкан, като по този начин осигуряват увлажняване на ставите. Те запазват и смазващата течност в ставите, осигурявайки подходящ вискозитет, който да позволява на отделните повърхности да се движат без да се трият една в друга. МСМ е натурален източник на биосяра, необходима за здрава съединителна тъкан. Алоето спомага да се усвоят по-добре глюкозаминът, хондроитинът и МСМ. 120 мл Forever Freedom осигуряват нормално препоръчваните дневни количества от 1500 мг глюкозамин, 1200 мг хондроитин и 750 мг МСМ. В комбинация те подкрепят функцията на ставите.